Националната система за спешни повиквания с един европейски номер 112. Това, което се предвиди, е различна дефиниция за спешното повикване, а именно освен гласово повикване да се уреди достъпа до системата по друг начин. Предвижда се приемането на една наредба, която да се определят условията и реда за достъп на лица с слухови и говорни увреждания до националната система 112, а всъщност техническото решение, след като проведахме разговори с представители на телекомуникационните оператори, постигнахме договореност да се разработи специално предложение за достъп до системата 112 на смартфон, чрез който да се обменя текстова комуникация между оператора на 112 и лицето, което търси помощ чрез един европейски номер 112. Надяваме се, че в едни разумни срокове ще успеем да се справим, да разработим това приложение и да го внедрим в употреба, като смятам, че срока, който току-що беше гласуван до една година, Министерството на вътрешните работи да осигури такъв достъп, ще бъде спазен. Тоест тези, които имат само смартфони, ще могат да ползват това нещо? Ами към настоящия момент това е идеята. Пропуснах да кажа, че този достъп чрез това приложение за смартфон ще трябва да се осигурява в интернет среда и разговаряхме включително и с Агенцията за хората с увреждания чрез представяне на документ мобилните оператори да активират интернет достъп до това приложение. Значи не всеки ще може да го ползва. Първо заради ниски бюджетни телефони, ако ползва, и след това заради това, че няма да е... Смятам, че смартфоните вече са доста разпространени, не са на чак такива високи цени. При положение, че мобилните оператори поемат ангажимента да осигурят безплатен достъп в интернет, т.е. да се активира безплатна услуга за интернет достъп или чрез Wi-Fi. Виждате, че в големите градове вече на много места има свободен Wi-Fi, ще има така по-широка приложимост. Ами този въпрос се разглежда вече 4 години и половина, ако не се лъжа, но това искам да благодаря на народните представители. Преди малко господин Мерджанов благодари пък на Министерство на вътрешните работи, че успяхме да намерим консенсус. Най-вече имаме предложение за възможно техническо решение, което в сроковете по законопроекта да бъде реализирано. А кой ще изготви приложението? Министерството? Съвместно с мобилните оператори трябва да разработим този специален софтуер. Още след като бъде обнародван закона, ще направим отново срещи с тях. Вече проведахме, ако не се лъжа, 3 срещи. Ще направим срещи за да започнем работата, както по разработването на подзаконовия нормативен акт, който трябва да уреди реда и условията за достъпа, така и по тези технически въпроси, свързани с разработване на приложението.